Тя го беше изпуснат за момент, но за щастие на Левски топката попадна на десния му крак. Ние знаем, че той не е силният му крак, но можа да донесе точен удар. Но в ситуацията тя го се успя да се справи с Живко Миланов. Георги Сърмов вероятно ще бъде първата смяна, по която ще прибегне Станимир Стоил, защото дали не на пожар пробяга близо 80-метровата дистанция от място, където загряват футболистите до синята резервна скамейка. Косио Вагнер спокойно изпраща топката в половината на ЦСКА. Бори се за нея. Седрик Бардон. И в крайна сметка той извърши и нарушение. Тяго Силва решава отново да играе сам. Много лесно загуби. Изглежда подведен от факта, че преодоля трима играчи на съперника. Добър авантаж тук на главния съдия Станислав Ангелов. В най-важния момент внимаваше Роберт Петров. Този път се получи двойното подаване, но Живко Миланов си помогна и с ръка, блъскайки Роберт Петров. Сега ще бъде извършена тази смяна, да видим кой ще напусне. Димитър Тълкийски излиза, футболистът с номер 21. Абсолютно логична изглежда реакцията на Станимир Стоилов. На негово място с номер 8 ще наблюдаваме Георги Сърмов. Определено това бе един от слабите мачове на Димитър Тълкийски. Много пъти той е бил ключова фигура в вечното дерби. Днес съдбата бе решила друго. Да видим там ще стигне ли някой до стрелкова позиция. Тунчев и той може да потърси взаимодействие. Не бе убедителен спасителят, както нас аз обичам да го наричам. И сега няколко челни удара отново. Трима футболисти са на тревата. Двама от тях се държат за лицето, Георги Илиев и Живко Миланов. Пусна малко по-свободна игра реферът Хелмут Флайшер. И си мисля, че тази свобода ще бъде малко криво разбрана, ако не се вземат мерки. На сметка всичко завършва без осложнение за потърпевшите играчи. Центрирана топка. Блокиран беше Евгений Йорданов. Тяго Силва. Все по-често му се налага да играе сам. Трика дойде най-близо и най-бързо до него. Центриране на Трика. Удар с глава. Намичен на Георги Илиев. Не видя, че зад него се беше случил доджи. Можеше да продължи топката с глава назад и да се получи опасност пред вратата на Петков. Но не се ориентира добре в ситуацията, иначе Ододжи беше взел добра позиция зад него. Пребори се Ододжи за тази топка, с която после и Трика игра, но поредната грешка в червения стане факт.
Сега и сините бъркат в половината на ЦСКА. Няма засада. Йордан Тодоров отясно. Решава да финтира. Изпусна като че ли момента. Все пак трика може да измисли нещо интересно. Играят доста елементарно румънският футболист. Стойко Сакелиев е готов и ще се включи в игра. Отдавна не сме го виждали в тези двубори. Знаете ли, куваше продължително време контузия. Някой дори го бяха отписали изобщо от футбола. Упоритостта и характера, която Сакелиев демонстрира, са достойни за уважение. Боримиров. Сгреши този път Живко Миланов. Финтира го трика. Оттам на помощ дойде Сърмов. Опасно влизане. Жълт картон ще бъде това за Роберт Петров. Второ официално предупреждение в отбора на червените. А именно Роберт Петров напуска. Стойко Сакелиев на негово място. Това ще наложи промяна в схемата. Тиаго Силва, предполагам, ще се върне по-назад и ще вземе досегашната позиция на Роберт Петров. А Стойко Сакелиев ще застане близо до Евгений Йорданов, за да могат да атакуват ЦСКА с двама нападатели. Това може би ще наложи и Елген Трика да мине малко по-отляво в халфовата линия на ЦСКА. Има вариативност Стойчо Младенов да променя и схемата, и тактиката. Да видим какво ще стане. За сега Сакелиев и Евгений Йорданов са близо един до друг. Реферът спира играта. Там отново заяждане между Христо Йолов и двама футболисти в червено. Изнервиха се последните минути футболистите. Боримиров лежи в наказателното поле на ЦСКА. Насетне главният съдия даде знак на лекарския екип на Левски да дойде и да помогне най-възрастният играч, ако не се лъжи на игрището. Боримиров е футболист с изключително достойна кариера. Прави му чест, че в тази напреднала за футбола възраст продължава да ми радва с изявите си. Дори чувам все по-често от ляво и от дясно мнение, че можем да го видим и в националния отбор. Разбира се. Едва ли ще е грешка, ако бъде привлечен в националния отбор, може да даде още много и на българския футбол. Доказан професионалист, след толкова дълго време игра в Германия, продължава да игра на едно много добро ниво. Малко са тези футболисти в България на такава възраст, които поддържат добро професионално ниво. Имам предвид и Христо Куилов в Локомотив, и Костадин Видолов в Ботев Пловдив. За да довършим мисълта ти, хубаво е, че ги има тия футболисти. И какъв изстрел на Доджи сега! Аут! Част от играчите в червено искат аглов удар. Реферът обаче е категоричен, че Георги Петков не е докоснал топката. Да ще видим, вярвам на повторение още веднъж. Хубавия рейд на Доджи и обърнете внимание нестандартното изпълнение от една крачка, без подготовка. Помня един играч от острова Кънигъм, такива изстрели изпращаше преди 20-ти на години. В негов стил игра от Доджи в случая. Но нямаше късмет. Играта се забави да бъде подновена, защото Емил Ангелов ще влезе. Той ще вземе мястото на Станислав Ангелов.
Това също ще наложи промяна и в схемата на Левски. Милангел ще мине в средата на атаката на Левски, докато Йоло ще мине по левия фланг. Малко по-прибрано вече Левски ще играят в оставащите минути. Сармов ще помага на халфовата линия, ще влиза навътре в средата на терена. Няма да е толкова активен по десния фланг, както беше. Йовов напредва, точно там, където ти очакваше. Той се появи и Боримиров пропуска. Пропуска. Малко силици не стигнаха. По-скоро бързина на Боримиров, за да се озове на точното място в необходимия момент. Топката не беше удобна. Ето тук вижте колко по-бързо Йовов спечели терен и центрира. Боримиров, вече усещайки връхлитащия срещу него вратар на ЦСКА, Ивайло Петров реши да не рискува до край. Посил Вагнер към Бердон. Той видя свободния Ричард, подаде му. Емилио Ангелов вече в ролята на централен нападател. С типичен таран и вече с типично крило ще играят сините до края. А това е най-сигурният признак, че Левски ще залага на контратаки. На по-голяма сигурност в средата на терена и в защита. На бързи контратаки. Трика. Удар на трика. Ето това беше нещо наистина красиво. В 72-та минута Елген Трика можеше съвсем спокойно да изравни. След като се напрегна до края, след като получи добра топка от Яго Сила. Виждате как си осигури простор за изстрел. Но мал шанс за ЦСКА. Мал шанс. Щеше да бъде наистина красиво попадение. Две идентични положения пред вратата на Левски. Единият път от ляво на Удоджи, сега на Трика по същия начин от дясно. За щастие на Левски топката не попадна в тяхната врата. Но ето че ЦСКА се дигат на штурм. Атакуват с повече хора. С Евгений Юрданов, с Сакалев, с Удоджи от задна позиция чрез Трика. Само щастието до този момент задържа резултата, все още 1-0 за Левски. Трябва да дочетем и още един важен факт, Яворе, че хора в синьо дава шанс на съперника да стреля, но извън наказателното поле. Да, но голове се бележат и извън наказателното поле. Разбира се, но това все пак е признак за стабилност, за сигурност. Грешки има, нормално е, но колкото по-далече стават те от гол линията, толкова по-малък е шанса за успех пред съперника. Все пак ЦСКА владее инициативата в средата на това второ полувреме. Нормално или не, играчите на Станимир Стоилов отстъпват инициативата на съперника, отстъпват голяма площ от терена. И не случайно само Емил Ангелов е в половината на ЦСКА. Всички останали в синьо са по-близо до своя вратар. Сега да видим Сакалиев какво ще направи. Беше изпреварен. Добра повратливост демонстрира Живко Миланов, който отново трябва да се изправя срещу Сакалиев. Трика към Удоджи. Удоджи видя влизащият в коридор Трика, няма дуспа, ще има жълт картон за голмайстора на ЦСКА Елген Трика. Жълт картон за симулация. Това е решението на Хелмут Флайшер. Ето е още веднъж тази ситуация. Абсолютна симулация. Абсолютна симулация, да. Изглежда в намеренията на Георги Сърмов беше интервенция, но когато видя каква е ситуацията, той се спря. Така че реферът отново излиза с чест от тази ситуация. Нарушение на Тиаго Силва, блъсна с лакет Георги Сърмов, който изпълни прекият свободен удар. Много лесно загуби топката Боримиров. Дали пък и той не е попривършил по-голямата част от физическите си сили, тъчът трябва да е в полза на Левски.
Един от помощниците на Станимир Стоилов е Мил Велев, рипна в близост до старши треньор, за да иска официално предупреждение на трика и евентуално отстраняване на румънецът. Реферът естествено се отнесе към всичко от това с типичната си усмивка. Трика владее към Тиаго Силва, който този път показа добър ход, спря, освободи се от Емил Ангелов, за да може атаката на в червено да се разгръща вече по десния фланг. Удоджи владее Йордан Тодоров. Пак удоджи. Чи шпагат на Боримиров. Любопитна ситуация. Трима в синьо срещу трима в червено. Сармов от дясно. Абдер Кабус се върна, а там присъствието и на Валентин Илиев свърши добра работа. Нарушение на Ричард. Тактически фаул. Топката обаче е в игра. Да видим дали Саклиев ще се добере до нея. Не, изпревари го Елин Топозаков. Георги Сърмов. Видя свободния Емил Ангелов. Между двама търси той коридор. Няма нарушение. Играта продължава. Евгений Йорданов. Удоджи, прояви добър спринт. След това бе и фаулиран от Сил Вагнер. Раздават се футболистите, доколкото могат. Но ми се струва, че през тази втора част ефективността е доста по-ниска. Питаха се предимно с дълги пасове последните една-две минути. И двата отбора да организират своите атаки. Но до момента това не им носи успех. Продължава така териториалния превес за отбора на ЦСКА. Левски ще разчитат на контратаките, но до момента те не успяват да се справят както трябва с